Стотици служители на МВР от цялата страна излязоха на протест пред Министерството на финансите и Народното събрание. Основното им искане е 10% увеличение на заплатите, което да бъде заложено в проекта за бюджета за 2023 година. Силовото ведомство изрази недоволството си заради отказа на кабинета да индексира трудовите възнаграждения на служителите. Ние казахме, че ще излезем на улицата, да служим на гражданите на Република България. Проекта за закона за държавния бюджет минат по начина, по който са внесени на първо четене. Те минаха по този начин, ние сме на улицата. Стартовата заплата на служител в Министерството на вътрешните работи е 1330 лева, а осигурителният доход, който получава от държавата, е около 2000 лева. Вие 10% по-скоро са компенсация на инфлацията. Нищо повече. Припомняме, че по-рано синдикатите в МВР се разделиха по въпроса за работещите пенсионирани служители, които получават 5000 лева осигурителен доход. Това са над 5000 души в цялата система. Това означава, че държавата дава ресурс на застаряващо ведомство два пъти повече, отколкото подмладяващия състав. От Централният полицейски синдикат предложиха работещите пенсионери да могат да бъдат освобождавани с едномесечно предизвестие. Национална конференция на Синдикалната федерация на служителите в МВР има решение по този въпрос и то е в точно обратния смисъл. Тая част от закона ще бъде обявена от Конституционния съд за противоконституционно, защото е такава. Стоил Кишешев служи на пожарната в Пловдив от 33 години. Днес той изразява недоволството си с тъпан и народна носия. Тъпана винаги е събирал българина. И на войната, и на жълтите павета. Кишешев е водач в 4-та пожарна в Пловдив, която отговаря за три квартала в града. Апел отправен към тези тук отзад. Господа, вашата оставка няма да реши живота на хората. От тях зависи живота на хората. Тези нерегламентирани сметища около така наречения квартал Столипено, рано или късно, всяка вечер ги гасим, денонощно. Рано или късно ще закъснеем при един по-силен вятър. Това, когато натъркаляме на земята 10 майки, 20 лица, коя оставка ще се сравни с този живот? Полицаите вече проведоха два предупредителни протеста на 4 и на 6 юли. Категорични са обаче, че ако техните искания не бъдат чути, те ще продължат с различни форми на протест. За Евронюс България, Иоана Георгиева.